и на сестрата свидетелството, което тя иска да ви говори, как Бог я докосна, колко им дава Господ в сърцата, това нали, да не съкращават, просто да говорят истината, не бързаме за никъде. Нека Бог да ни благослови. Да, сестра, имаш думата. Аз повярвах на нашия жив Бог, бях бременна на моята малка дъщеря. Бях на 5-6 месеца, първата ми екография ми казаха, че е момиче. Но обаче аз се зарадвах, казах, нека да бъде Божията воля. Защото аз исках 2 момичета, 1 момиче. Но обаче, когато си дойдох и моя другар не беше доволен, че пак ми казаха момиче, и същата нощ сънувам с Бога, намирам се в болница на масата и с бяли дрехи Исус пред мене стои и показва едно дете и ми казва, ето го, ще ти го дам мъже, но трябва да се покайваш с твоя другар, да се молите и да постите и ще ти го дам момче. Амин. Но обаче аз се събудих с много голяма страх и вярвах, че ако постихме и ако се молихме, щеше да го обърне Бог на момче. Но обаче аз станах, казвам на моя другар, на свекървата, никой не го взе на сериозно. Всеки ми се засмя. Но аз се молих, винаги от тогава се молих. Моя другар беше много по света, вижи се с такива момчета, дето го водят само на света, да пият, да ходят на дискотеки, по жени да ходят. Аз се карах, не ми помагаше изобщо, бях бременна, имахме неприятности, дори си отидох няколко пъти, но той каза, няма да можеш да ме спреш. И аз казах, Господи, не мога да го спирам, да го спреш ти. И те не ми повярваха на моите думи, че Бог ми казал на сън да повярваме. И по такъв начин малката ми дъщеря вече се родила се момче. Аз казах да бъде твоята воля, аз знаех, че няма да го обърне на момче. И така свекървата тръгна по Божия път. Господ видя, че не можа чрез мене да повярва моя другар, докосна моята свекърва. И така тя тръгна по Божия път и дойде ден да минат водно кръщене. На мен ми беше интересно да ида да видя водното кръщене, защото знам, че нашия пастор преди беше много срамежлив. Казвам, той беше много срамежлив, аз не знам как той толкова силно се моли, има такава вяра. Ще ида да го видя, по любопитство отидох да видя как се молят, как минават водно кръщене. И в същия ден ние с моя другар бягахме много докоснати. И от този ден ние не сме отделихме от неговия път. И аз за това решихме да служим за Бога и аз казах, благодаря ти, Боже, че аз не можах да го спря, но ти си го спрял. Амин. И така съм повярвала в Бога. Съм повярвала, че имаме жив Бог. И ще бъдем спасени. Амин. Благодаря на Бога, Амин. че ни избра. Амин. Нека Бог да ви благослови. Амин. Вярваш ли, че Исус Христос е Божия син? Вярвам. Вярваш ли, че Той отиде на кръста заради тебе? Вярвам. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Вярвам. Въз основа на твоето свидетелство и въз основа на твоята изповед, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Муктото. Нека Бог да ни благослови. Слава на Бога!